Добър вечер, скъпи родители, уважаеми учители! Отново сме заедно, за да посрещнем светлия празник на Рождество Христово. Топлината и радостта на Коледа ни доближават един към друг. В Коледната нощ сиянието на Божията звезда ни вещае доброта, хармония, здраве, добронамереност, с които да направи света по-добър и съвършен. Какво ни носи Коледа? Само подаръци по телхата ли? Или ни носи любов, енергия, мъдрост, истина, благополучие, смиреност и благодат? Дали цветовете на дъгата събират всички тези добродетели? Да научим това послание от първи клас. Мамо, кога ще дойде дял Коледа? Искам си подаръците. Юдете, защо на Коледа мислим само за подаръци? Този празник ни напомня, че трябва да бъдем по-добри. По Коледа имаме да научим много добродетели. Как ще ги научим? Искаш ли да извикаме чучетата и снежинките? Те са помощници на дядо Коледа и ще ни разкажат за някои от добродетелите с помощта на цветовете на дъгата. Знаеш ли, че в дъгата са събрани 7 цвята и всеки един от тях означава една добродетел. Как ще ги извикаме? Като позвоним с вълшебното звънче. Нашата дъга цветовете е събрала и горе в небесата чудна заблестяла. Червеното е цветът на любовта, нека денят ни започва и свършва с любов. Любовта не завижда, любовта не се възгордява, любовта всичко прощава. Оранжевото е в дъгата е живота, нека да бъдем живи и здрави. Нека доброто в нас да побеждава, нека доста да бъде с нас. Жълтото е мъдрост, мъдростта е знание за това, кое е лошо и кое е добро. С мъдростта са свързани съчувствието, помощта и прочката. Нека се научим да бъдем мъдри. Зеленото е цветът на успеха. Човек, ако се труди, обича другите и цени това, което има. Когава ще бъде щастлив? Лиловият цвят е цветът на смирението. Може много неща да постигнем, но това не бива да ни възгордява. Синието е истината. Нека бъдем честни да вървим по пътя на доброто. Велико и важно, добродетел, не бъдете горделиви. Учете се от грешките си и от доброто от другите. Нека бъдем по-добри! Кичести снежинки, с бели перелинки, като ангел чисти, сребърно лъчисти, приказки нашепват, две по две залепват. В танци заиграват, добрина посяват, слизат от небето, кацат в сърцето. Вижте момичетата, вижте игривия танц на момичетата от първи и четвърти клас, подготвени в танцевата школа на нашето училище. Walking down this road for some time, and
нас и ни приеме в своите обятия. Нека с добро запомним този час. Толкова думи и поздрави има, за да покажем нашите мечти. Носим ли в себе си обич за трима, значи ние сме хора добри. Нека с усмивка да кажем на здраве! Нека да бъдем част от своята любов. Нека постъпките водят ни право към светлината на живота ни нов. За весела Коледа е посланието на песента Merry Christmas. Изпълнява нашата вокална група на училището. Тя цяла грее, жълти и лилави. Тя до Коледа под нея дар ще ни остави. За символът на Коледа е ухата и за Еховия лес е следващата песен, изпълнява Вяра в трети клас. Коледоле, вкъщи той имот и плод. Песента Коледа е изпълняват учениците от четвърти клас Поли и Мила. Ангелите слизат бързо.
която Спасителят ни се роди. Коледа е празнична магия, блеснала да ни направи по-добри. Коледа е, нека бъдем заедно с вълшебно бели светлини. В тази свята нощ, нека просим милост и Бог да ни дари смирни дни. Коледа е, нека се помолим за изобилие и благодат. В нашия живот да има радост и нека този миг да бъде свят. Коледа е доброта, това е посланието на песента. От утре ще бъдем по-добри, изпълняват Мария, Даяна и Тони от втори клас. Коледа, пускай шените, дай им надежда и топли сърца.
коледни свещи, елхите горят, шепот божествен, душите притихват. Звън на камбани на целия свят, устните шепнат най-чиста молитва. Песента Бяла Коледа изпълняват Лина и Лили от първи клас и Борис от втори клас. И Тома. Джингъл Белс изпълнява Михаела от трети клас.